Подкрепям изцяло благотворителната кампания в помощ на децата на загиналите и пострадали служители от системата на Министерството на вътрешните работи, правосъдието и отбраната. Нека всички помогнем в тази благородна кауза. Ръководството и служителите на областна дирекция на Министерството на вътрешните работи във Варна с радост и гордост застават зад инициативите на Синдикална федерация на служителите в МВР в подкрепа на децата на загинали и пострадали при изпълнение на служебните си задължения служители на МВР. Това е инициатива, която има своето огромно значение за близките и семействата на тези мъже и жени, защитили с живота си нашето утре. Да подкрепим инициативата за събиране на помощи в интерес на децата на загиналите и пострадалите при изпълнение на служебните си задължения, служители на Министерството на отбраната, Министерството на вътрешните работи и Министерството на правосъдието. Нека да намерим подходящите форми, нека да обединим нашите усилия, за да подпомогнем младите хора, които имат подобни нужди. Националният съвет на Българския футболен съюз Варна подкрепя инициативата на Министерството на вътрешните работи, Министерството на отбраната, Министерството на правосъдието и ще продължаваме да си сътрудничим в техните инициативи, свързани с благотворителност. Варненска айкидо академия подкрепя благотворителната кампания в помощ на децата, на загиналите и пострадали родители от системата на Министерството на вътрешните работи, правосъдието и отбраната. Доблестта, смелостта и саможертвата трябва да бъдат уважавани. От свое име, от името на Варненската великопреславска епархия, да изразя едно искрено чувство на подкрепа за онази прекрасна, боговдъхновена идея да се организира благотворителен концерт или поредица от мероприятия благотворителни, с благотворителна цел за всички онези дечица и за близките хора на загиналите при изпълнението на служебния им дълг.